that better minds are dealing with the situation. But what if you could be the change you want to see? We help free the people. Знам, че градът е голям. В автобуса, в трамвая търсят себе си там. Различни хора подминават, чувствам се обладан от всяка мисъл, всеки поглед, как да кажа, не знам. Не си сам. Прегаря на градската пара и от сутрин до сутрин това се повтаря. Продавача и ратая, скитника и полицая, куриера и пекаря, кръговрата се повтаря. Музиката и месаря, келнера и обощаря, портиера и браснаря. Това се повтаря. Кой си? Накъде отиваш сутрин? В метрото заспиваш. Очите ти са огледало, което отразява безкрайното начало. Знам, че градът е голям. В автобуса, в трамвая търся себе си там. Различни хора подминават, чувствам се обладан от всяка мисъл, всеки поглед, как да кажа, не знам. Не си сам. Това, което търсиш, картината, кажи ми, кога ще довършиш? Домът ти без покрив остава, умът ти е буйна жарава. Знам, че света е голям, но не поднови земята, търся себе си там. Различни хора подминават, чувствам се обладан от всяка мисъл, всеки поглед, как да кажа, не знам. Знам, че света е голям, но не поднови земята, търся себе си там. Различни хора подминават, чувствам се обладан от всяка точка за живота, вътре себе си знам. This is I regret to inform you. This is just the beginning.